Здравейте, приятели! Измъчва ли ви болка? Най-търсният продукт е този масажен матрак, немско качество, защото когато имате болки, дискомфорт в мускули и стави, той помага. Най-търсеният продукт – масажен матрак за нет, немска технология, без аналог, облекчава шипове във врата, болки в гърба и рамото, дискомфорт в кръста, ако работиш в офис на бюро по 8 часа на ден. Това означава, че този матрак е точно за теб, защото ще ти помогне и не само това. Дископатия, ишиаз, хронична болка хроничната болка в тазовата област, за възстановяване след тежко физическо натоварване или активен спорт. С какво още ще те изненада? Тук ще видиш офертата за него. Аз ще пусна линк dimitrinkalom777.com, откъдето можете подробно да прочетете, да си закупите. За други населени места изпращам секонти български пощи. Телефона ми за връзка е 0889-89-30-98. Ето жената как се чувства доволна и е щастлива, че ползва този продукт. Ето го телефона ми за връзка горе. 0889-89-30-98. Бъдете здрави, мили приятели. Аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева-Диди град Лом и се намирам в сградата на Общинския пазар, точно срещу спирката на автобусите. Всеки един от вас може да закупи този матрак. Бъдете здрави, до скоро!